Аз си мисля дали да не ви кажа думите, които е казал Иван Гумената глава. Питали го, той пасял овцете, козите и носи хляб на овчарите. И те го питат, като отиде сутрин занесе хляб, овчарите го питали да каже нещо. И Иван казвал, да взема да ви лъжа, ко нема ви излъжа. В Копаран ходи без костички, череши ягоди. Най-далечната точка е било Копаран, сега това село Порой. Някой от вас може да си мисли сега, този Петър няма ли друга работа? Какво ни е събрал тук, за какво ще ни говори? Искам да ви кажа, че аз друга работа имам, но въпросът е, за който сме се събрали, това е един голям въпрос и той има много страни. Една от тези страни на въпроса, това е откъде сме дошли, кои сме ние. И като казваме за Еркеч, какво знаеме? И защо пък сме се спрели именно на темата орнамента? Орнамента в културата на Еркеч. Какво е това орнамент? Има много определения. Аз искам най-напред да ви кажа, що е това култура. Ако отворите речниците и някой пък в интернет поровите и да видите, ще видите над 200 определения на понятието култура. Обаче аз искам да се придържам към определението прабългарското значение на думата култура. Култура значи култ към светлината, култ към красотата. Ра е египетски бог. Ра е светлина и в прабългарите. Ура ще стане водещото начало, когато се сражават бойците. Култ Ура. Културата, когато отпратих в радио Мелена съобщението и някой е прочел и ми звъни по телефона един приятел и казва, каква култура ще говориш ти за Еркеч, ще ни грамотни. И искам да правим разлика между, може да имаш няколко образования, висши, примерно, и пак да не си културен. Културата и красотата са свързани помежду си. Може въобще да нямаш никакво образование и да имаш много висока култура. Културата, това е чувството за прекрасното. И Достоевски е казал, че културата ще спаси света, но тя ще спаси света, когато ние я усвоим, когато тя влезе в нас. Културата, а орнаментът е част от културата. И за да ви бъде по-ясно, аз ще примерно ви давам. Представете си един шиник жито и го изсипите, изтървете го не на кармана, ами в пруста и се разсипи житото. Това е хаос. Гледате зърната, пръстите и си видите, Боже, ако това е просто, какво ще по-лошо? Какво ще го правите? Обаче, ако вземете, като го събирате и подреждате самите зърна, ако ги наредите в редичка, е едно. Ще ви заприличат на нещо. А ако ги наредите да приволичат някакси, те заприличат на друго. Орнамента, това е стремежа от хаоса към реда. Красотата, това е хаос, а красотата, от хаоса се ражда красотата. От орнамента също се ражда от хаоса. Подреденото, и когато хората се подреждат, примерно всички царски родове са знаели сакско-бурготски, всички са имали своя емблема. Или са и дворянските фамилии, когато са пишели писма на етикетите, на самите листовите са си имали своя емблема. Еркеджени са имали своя емблема, написана на огърляка на мъжа. Емблемата е била на капета на ножа. Емблемата е била на хурката, която момчето подарява на своята любима. Емблемата е била на полите на момата и на жената. Това е орнамента. Орнамента е признак принадлежност към определен род. И се знаели, когато се каже гъргульките, главучките,
мъжкото дупчесто, голямото дупчесто, което се шие обратното, малкото дупчесто, всичко това са определени, това са орнаменти, които са свързани с дрехите, с еркечката носия. Орнаментите са и в думите. Има неизвестни думи. Примерно, брой като за булка тръгнали. Една еркеченка я питаш, брой като... Тя казва, не знам какво е брой. Или пък... Знаете ли как се нарича една еркечка капия, на която ще ви е пусна да видите, мъжете са виждали, има издялани орнаменти. Значи тук това е било по-рано от липа, липова кора. Сега аз съм го сложил, защото се скъсал годините, нещо друго. Така, това е обикновен нож, но има малко орнаменти. Искам да ви кажа за бабата, майката на Мишиня. Те са от Мишиневия род. Тук сега Вълка и нейния съпруг, благодарение на него, са направили нещо, което е лазарския байрак. Но той не е такъв, какъвто трябва да бъде още. Но искам да ви кажа той от какво се състои. Красота цветя, отгоре се развява конска опашка, а вътре е буя. Буя това е малка брадвичка. И на нея има наклузена конската опашка. И брадвичката ето така е скрита в цветята. И това го носи боеница. Буй и боеница. И когато питам Мишиневица и питам баба Рада, какво значи той, тя казва, чува ли го знае. Какво е? Буй. Буй може да е избояване на природата, може да е прабългарска дума. Това са, аз се радвам, че има и млади, ето и Велика, има и по-млади от мен, има и по-големи от мен, но ако някой иска да се занимава с тези въпроси, значи това е въпрос, не само академик ще стане, но ще израсне по-нагоре, защото всички тези неща се намират тук при нас. И всеки може да се рови в тях, да ги изучи, да ги види, да ги заснеме, живи са още хората и всичко това да стане, защото това е нашата култура, това е еркечката култура, е прабългарската култура. Се върна обратно сега, като казахме какво е орнамента, вече имаме понятие какво е в огърляка, какво е в полите, какво в думите, непознати думи, какво е на курката, какво е в един байрак. Значи орнамента, той е наситил нашия живот, той е навсякъде. Орнаменти са имали преди, като се направят къщата, когато си момчето се отдели и се направят къща, са си правили орнамент и отпред пред къщата. Това може да бъде изобразено петле, това може да бъде изобразено някакво животно, но това е било, с това са свързвали принадлежността си към определения род. И аз искам всички да ви помоля сега да си спомните песента "Запали Рада". Аз мисля, че тук представителите на РК ще изпълнят, но всички я знаете. Ако не знаете, аз ще ви припомня думите. "Запали Рада Радому, Алибееви конаци и Солбашеви чуфлици". Тя ги е запалила, за да отмъсти за убийството на брат си. И тя знае, че ще бъде заловена и обесена сред село, среди Мигдана. Какво Рада поръчва на своята майка? Но нека да се съсредоточим на това. Тя казва: кога мамаля обесят, кога джерлати отстъпят, пък ти, маля, му пристъпи, пъстри ми поле нареди, кръстоват пележ прикачи, да видят, маля, хората, каква е Рада хубава. Тя не мисли, тя е буденица, щом носи пележ, тя е млада девойка. Тя не мисли за смъртта. Тя мисли как ще се да не отсрами рода. Затова, полите, които ще нареди, това е принадлежност, това показва от кой род е тя. И тя иска и в смъртта си да е красива, но не за себе си, тя за да представи, да отсрами своя род. Въобще рода, и тук правя връзката, рода в Еркеч е запазен и до днес. Има много признаци за древността на селото, които аз съм ги съобщавал, примерно в други български и великден публикации. Но искам тук да се съсредоточим на орнамента и рода. Даже аз отивам по-далеч и казвам, че еркечени имат пряка връзка с рода на прабългарските ханове.
Защо? Защото само на най-близките хора, на най-верните хора, на хора от рода на хана, са били поверявани пазенето на проходите на турски Дервент и така са известни дервенджии. Еркеч е дервенджийско село. Пазенето на проходите се възлага на най-близките хора на хана. Какво е представлявало рода? Рода това е един онгъл. Големия онгъл е рода на хана. Малкият онгъл е тези хора, които пазят хемските порти. Това е Белчева гореш, между Булаир и Голица, Белчева гореш, Белчевата чешма или наречени хемските порти. Документи за тях има от 12 век. И други. Другият проход, който е запазен, е Бяла река. Бяла река до Гилевци, нагоре Козичево. Тези два прохода те пазят. Защо те не могат да бъдат поверени на други? Защото верността се е доказвала именно с принадлежността, с родствените връзки. Но рода при прабългарите се е разбирал не както при нас, примерно хоризонтална връзка, братовчеди и други с жена, като са оженищите нататък, нали, рода. Родата, това е рода, това е един определен, една бойна единица, която отива на коне, а жените и останалите малко мъже са в онгъла, в огнището. Там се възпитават деца. Ако умреш, ако брата, да кажем, е убит, неговата жена, съпруга, тя влиза в рода. Тя не се отделя. Ако пленят някаква жена по време на война, тя влиза в рода. Рода, за да се отличава, има свой емблема, свой орнамент. Този орнамент се трябва да личи. Той трябва да бъде изшит на видно място, да се носи и да се вижда. И затова той се изрязва на предметите, на брадвичката, на урката, на която предат. Той се изписва, изшива, за да се вижда. И това е да зазнае ти към кой род си. И аз искам да ви кажа, защото сега не съм говорил за тия неща, защото нямах достатъчно събрани доказателства. Но последното беше, преди 2 години правих записи, майката на Нейчо, който има заведение в Еркеч, тя почина, Бог да я прости, значи тя, баба Неда, една моя леля, тя е болна, сега е във власт. Една велика има на 94 години, велика Янева в Паницо, която е от Еркеч също, и редица други, те разказват следното. А и тук по-възрастните еркеченки може да си спомнят. Баба Велика казва, най-голямото изпитание, което тя няма да забрави и което тя помни за цял живот, това е когато е била годеница. Момичетата и момчетата тогава, като са с годет, не са спели заедно. Значи те са чак когато стане сватбата. Обаче, когато направят годата, момичето отива в къщата на момчето. За какво? Да зашие угърляк. Тя трябва да ушие сама, да изтъче платно и да ушие риза на бъдещия си съпруг. Но ризата, угърляка на ризата и тук на ръкавите, трябва да носи орнаментите на рода на момчето. И тя отива и задължително трябва да ушие от този орнамент. И това е било трудна задача. И баба Велика казва, че като отиде, защото първо да ни посраме рода, второ, дали ще успее да го зашие. Но не по-малко важно е било да го ушие на време. Защото, например, едни са били, отишла и годиница при Ряковския род и излязла приказката, той угърляк ли или помит? Помита, това е парцала, потопен вода, с който се умита пеща, преди да се хвърли хляба. Значи това е най-мръсният парцал. И когато на една годиница и каже, че нейният угърляк се приличал на помит, значи тя сигурно го шива много дълго време. Или пък няма да е била толкова чисто. Но така, нали, с хигиената. И това е било страха на девойката, но това е било изпитание, че тя е достойна, че тя ще стане пещовница, че тя ще отгледа своите деца, ще им шие пилини. В пилините също има орнаменти.
Въобще, орнамента, ако погледнете, крива престилка. Кривата престилка в Еркеч е толкова правата, по-право няма от нея. Но защо е наречена крива? Орнамента е той насища живота на хората. И в орнамента, и в непознатите думи. Аз сега тук съм се написал, да не помислите, че нямам. Имам напечатана лекция, но не искам да ви отегчавам и искам да разчитам на вас. Вие да си спомните сега, ако нямате, да кажем, орнаментите после минават, когато излиза шивачите, да кажем, и кой е добър шивач. Който умее да направи тигел с юмак, да направи тигел на джобчето, там където се вижда, и тук отпред. Джамадана защо е? Джамадана с нязни пера, които после вече минават и те забравят. Но отначало те са носили също рода. И голямото така богатство на Еркеч е в този орнамент. Той е живо доказателство за старинността, за древността на село Еркеч. То съществува все още между нас. И такова богатство Бог го дава веднъж. Той е дар Божий за общината, дар Божий за областта. Но ние не го разбираме. Тъжно е, но ние го разбираме. И колкото ни го разбираме, ние състои богатство. Ние приличаме на хора, които живеят на златна къща, отгоре, отдолу е злато. Обаче ние не знаем за това злато. Младите, но ако някой знае, той трябва да каже. Другите да кажат, и аз разчитам на вашите деца, на вашите внуци, че вие ще им разкажете, че придадете тази любов, да знаят повече за Еркеч. И не само да знаят, но то трябва да се защитава. Защото в течение на времето от Еркеч може да остане нищо, да не остане. Аз сега гледам и ми е тъжно, когато лазарките. Няма ги кондурите. Те танцуват с маратонки и така нататък. Те не знаят, ето байрак няма. Няма го буя. Аз защо толкова настоявам да има поне един байрак, да го знаят, да го носят, да го показват, защото ще мине време и никой няма да знае какво е това лазарския байрак. Какви са неговите орнаменти? Брадвичка, конска опашка. Брадвичката е символ на храброст, ти се сражаваш. Това е смелост. Конската опашка, това е били самолетите на прабългарите. Когато се появяват, те са били ездачите, те се появяват от единия край на България до другия. А да не говорим какво им представлява от Хемските порти до Бяла ряка с конете. Конницата и зато и вижте какъв символ е. На най-отгоре на байряка, наред с светята, се развява конска опашка. Ако това не е връзка с... не говоря за легендите, че цар Крум е имал свои, че за отрязаните елечки, това са други елементи, които допълват. Но това, което се поддава на сега изучаване, което се поддава сега да го знаем, защото Еркеч с какво е известно? С езика и с това се занимават. А за самите хора няма нищо. И този пропуск трябва ние и вие, които сме тук живи участници в това нещо, знаем го, помним го. То е било в нашия живот. Ако се обърнете в една стара къща, ще видите, че то съществува навсякъде. Даже когато се правят, по-рано са били пряграда, знаете ли какво е? Където слагат пшеница, защото са пряградата, са хамбаря, има прягради и оттам се взима по-малко жито и са мели на хромеля, нямало и мелници. И пряградите също е било изписани с издълбани орнаменти. Пода на момата. Било задължение на братята на момата пода преди да че го нареждат, защото пода идвали се го гледали, като се сгодили, ще са жени, идват да гледат, пода и гледат какво и колко хатли има, кое е изтъкано, какво има. Всичко това се го обминава цялото село и го оглежда. А той стои на една магаренца и на тези дъски, на които стои, те са също имали орнаменти. Орнаментът е бил навсякъде. И зависело... Аз искам сега да се върна малко назад и да ви кажа за този орнамент. Той се е появил много по-рано от писаното слово. Писаното слово го знаем, А, Б, В, Г, кога се появява.
И азбуката долу обогатява душевността. Но орнамента се е появил по-рано. Той се е появил. И защо се появява Еркеч? Някой ще каже. Аз не издигам, както някой казва, че не издигам култ Еркеча. Те са били главно пазачи и пастири. Какво прави един пазач цял ден? Гледа небето, гледа земята, мисли си. Какво има горе? Какво има долу? Той трябва да търси обяснение. Но в неговата душа се ражда нещо, някакво обяснение. Ако не може да го обясни, той го изрязва. И тя се, любовта му към момата и това незнание, то се изразява и го изрязва върху хурката, върху това в свирката, която, или кривака, който държи с гегата, сега я казват. И постепенно почват по тези орнаментчета да го наричат. Той се му приличава това, което той става известен, нали, майстор на такива неща. Орнамента се ражда много по-рано, казваме. Той се ражда в душата на хората. Те са били поети, нашите деди. Защото те, за да мечтаеш, за да излееш тази красота, ти трябва да я преживееш. Нали, Достоевски казва, че красотата ще спаси света. Но Рьорих допълва, че красотата, когато ние усвоим, тя стане наш двигател. Тя тогава ще ни спаси. И аз затова казвам, че не е културен този човек, който има 3 висши образования, а този, който носи красотата в себе си. Може да нямаш никакво образование, обаче нашата баба е знаела как да подреди тези цветове, как така да изтече чергата, как така да направи. Вие знаете ли как се прави женски колан, как се тъче? 52 кори. Тенките кори. 3 жени. И орнаментите. Това е било най-важният орнамент. Кой сега може да го направи? Знае ли, колана се опасва и с него той е бил най-здравия. Колана се опасва и той е бил най-видният орнамент, по който се отличава момата. Като се покаже, значи те знаят, че тя е от еди кои си. Орнаментът е просто той е присъствал. И аз искам да се върна към мисълта си, че се поражда рано. Поражда се рано и заживява. Намира място в бита на хората. И зато и еркешките дрехи са толкова красиви. Защото хората са стремели от този объркан свят. Те не знаят там горе, завърлени в планината, не знаят какво е този свят, не са видели нищо друго, но искат да си подредят своите неща. Те по-своему са си обяснявали. И подреждайки, гледайки животните, мъчели се не могат да нарисуват овца. Обаче правят гагулька. От гагульките се ражда угарляка гагульките. Те не са можели да изрисуват или да избудат цяла овца, пък и тя как ще избудеш на такова малко място? Това е символ. И ако ние се проникнем, ако всички тия неща, когато ви попаднат, ги разглеждаме, ви ще видите каква, ние сега казваме, нали, как са могли, а майката на Нейчо казва, Петре, нашите бащи не са били прости хора, ама как са го такали той бе, той как са го правили и тя вика, аз сега мога да направя женски колан, ама няма ги горите. 52 кори се правят от дъб, са били толкова тънки и се усупват и сега мога, аз го имам това записано, значи може да се направи, но трябва желание. Един байрак, щом като не можем една година да го направим. Значи, защото иначе всичко това ако чакаме на някой друг, няма да стане. Искам да ви кажа с тъга и със съжаление, че преди, вече не знам, каквото ще ви кажа, преди 3 години беше, Янчо Славо беше председател на Общинския съвет, се обърнах към него, Министерството на културата правеше списък на сградите в общината, които са построени по време на Българското възраждане. Няма друга от това време, освен църквата в Еркеч. 1845 година. И трябваше да се вземе решение и кметът се мръдна там, Неко Стоянов, но и особено съвета по море, Общинския съвет не направи нищо. Трябваше да вземат едно решение, че предлагат църквата в Еркеч да бъде изключена в списъка на Министерството на културата за паметници на Българското възраждане. Нищо друго.
утвърждава го областния управител, не им искат пари нищо. И сега ще бъде в тези европейски фондове, за да и става. Но това незнание, как да ви кажа, неотношение и после се сърдеха на вас, ако влезете в интернет, аз имам отговор и той още стои на сайта на Радио Милена за бездушието и бездуховността на Общинския съвет. Но ние не можем, явно властта не е до нас. Ние трябва сами да пастрим тия. И когато се събираме по родове и по други срещи, трябва и това да го пазим. Това е нашето богатство. Аз вярвам, че ще мине време, но ще мине много време и може да бъде късно. Има институт за право за българите. Ние сме единственият народ, ние нямаме. Имаме институт за пшеницата, за това нямаме за българите. И негов филиал ще има в Еркеч, ако Еркеч съществува. Но до тогава ние трябва това трябва не само да стоим и да чакаме, ние трябва и да правим нещо. Защото това е наш дълг. Това е наше ясно. Някой се пита, това Петър няма ли какво да прави, че е дошъл тук да ни говори, аз го смятам за мой дълг. Дано от многото и вие като разкажете на своите деца, на своите внуци, да се роди нещо друго, да дойде някой нов човек, който именно ще разработи тази тема. Трябва да се обърне общественото мнение. Ясно, че сега няма пари, ясно, всичко е ясно. Но и това малкото, което съществува и като книжен фонд, и като запазено в читалището, ето, орнаменти и шевици и огарляци няма да намерите в Еркеч читалището. Толкова, колкото в някакъв друг музей. Жалко, но е така. Все още може, ето една задача, която може и пенсионния клуб, която може по някакъв начин всеки да си изпълни своя дълг, по нещо да направим. И аз искам да завърша, да ви кажа един анекдот, който го няма в книгата за Еркеч. Ако някой няма книгата, донесъл съм книжки, да знаете. И искам да ви кажа, в 1934 година идват на власт 19-майците, Кимон Георгиев Примрата, и в Еркеч е пратен външен човек. Като е ставали, властта се държи, пратила един, мисля, че се казва Кръсто или Георги Пангалов. И пратен за кмет. И когато го представили, отиват да го представят и разправят, и този, който го представил, поне хората казват, тогава още по-голям глад, и казват, няма какво да ядат. И този, без да му мисли, вика, вижте, тук имате ряка, селска ряка, това имате, вика, запричтите, правете бенджови, завадете риба, ще ви дадем и да храните лисици. И от кожите ще правите, скъпи кожи, ще продавате лисичите кожа. И станал един най-възрастният, като и документ, станал най-възрастният, че е го казал, тъс кавадар няма я бъде. И лисици няма бъде, но по-добре да храним велците, че да изядат вас, да се отървем ние от вас, но да изядате нас, че да се отървете и вие от нас. Желая ви здраве, ако имате въпроси, мога да говоря много, мога да говоря още, но не искам да ви изморявам, аз очаквах да има и по-голям интерес и да има, но знаете ли какво казал един? Отишли на гостите, понеже очаквал много гости, той е казал, бе, ние сме баш Йоза. Знаете ли какво значи? Ние сме баш сърцето. Ние стигаме, значи, никъде сме дошли. Аз ме разглеждам, вие сте баш Йоза. Вие сте тук, вие всичко това ще го разсейте, ще го разнесете, за да може то да стигне до повече хора. Благодаря ви от сърцето. Позичено. Еркеч е едно от малкото населени места в нашата община, които не могат да ни отчетат, че уважаваме традициите, бита, културата, отношението. Не, и показваме на аудиторията, която проявява интерес, било през лятото, било в друго време на годината, това голямо богатство, което са оставили за нас. Ясно е, че и продължават да го развиват. Колегите от читалището не веднъж са гостували, не веднъж са представили
този автентичен фолклор, който е съхранен, запазен и го развиват. Община Поморие също прави всичко възможно. Ето тази година вечерта на Еркеч беше организирана от кмета на общината, защото записани в нематериално културно богатство на България, те заслужиха това внимание и тази невероятна, интересна, богата от всякакво естество вечер, която продължи изключително дълго, шумно и с много настроение. Еркечлии знаят както да работят, така и да украсяват труда, храната, живота си с орнаментите, които носят от миналото, да ги развиват, дано да ги предадат на поколенията в този вид, в който вие очаквате, в истински автентичен вид и да се радваме всички на това невероятно богатство на еркечани. И на вас ви благодарим за това, че сте този мотор и двигател, който наистина да продължава идеята, да разпространяваме знанията за хората, за еркечани и за историята, бита, чак от далечното прабългарско време. Благодаря ви, удоволствие беше. Искам да ви кажа, искам да ви кажа, че когато хората не са могли да изразят всичко от душата си, са почвали да пеят. Зато и еркечани напеят абсолютно всички. И пеят, и когато работят. И сега има, примерно за тази велика Янева, която и говорих, тя се хвали и казва, аз не само съм ходила в Несевър Петре, аз и в София ходих, ме записва 64-та година. Но ако видите, примерно, сега се сещам Левтер в Горица, знаете как пее, или тази велика, значи песента е била в тях. И в непознатите думи на песента, това са орнаментите, които ще дири. Но на тях, примерно, този Гедишки Иван, Гедишки Ивалишки, или пък за Колана Кузминин, когато извади Колан, има толкова непознати думи, които не са непознати. И когато кажа на някой, че да кажем, спомнете си песента, когато лазарките върват и улиците и пеят, те са Кадън Тодора, и когато кажеш на някой, че Кадъна е прабългарска дума, ти казва, така добре, а Кадън Тодора, това е красивата Тодора. Бедата е там, че бидейки толкова време по турско робство и имайки, да кажем, за преводачи, ако вземете книгите, когато издават и като тях има речник, прилагат го и казват тая дума такъв род. Нашите учени, без много да го мислят, да кажем, те имат думи, които са от тюркски произход, те не са турски. От арабски произход, те не са турски. От персийски произход, те не са турски. Но през турски език са навлезли у нас. И те пишат, че са турски. И ние ги смятаме са турски. Така че има, а и ще ви спомня една друга песен, хороводна, където има много такива думи и да си мислите върху тях. Започнем с песен, искам да завършим. Кой ослазал от Голица? Значи тази съм записал от бабата на Горията, тук има негов син, живее тук в квартала на Горията. Кой ослазал от Голица? Китка носи на страната. Китката му проговаря. И припева Калдарма, Карагюзим Юлдурме. Знаете я песента? Значи има и за младите, има какво да мисля. И не само тази песен. И тези думи не трябва да ги смятаме, трябва да ги дирим, защото, както съм писал и в книгата си, значи това са другите доказателства, но известните до сега 72 думи прабългарски, които Бой Боев и други, Емил Боев са ги издирили, се съдържат в еркешкия говор. Но не са само те. Благодаря ви.